Футболен клуб Кюстендил посреща Вихрен Сандански в отложена среща от седмият кръг на Югозападната трета лига. Двата отбора демонстрират страхотна форма след колебливия старт на шампионата и очакванията са за зрелищен и вълнуващ двубой. Искаме да продължим доброто си представяне и излизаме за победа, завива в навечерието на мача наставникът на домакините Мартин Йорданов. Очакването да се получи хубав двубой, който да излезем победители, да подкажем нашата игра, която все по-добре почва да се получава. И това е да зарадваме публиката, която се надяваме, че ще дойде да гледа матча. Успяхте да навлезете в една доста позитивна серия, вече 5 двубоя без поражение. Как мислите да продължите тази възходяща линия? Ами, от първия кръг на първенството играем по абсолютно един и същи начин. На моменти не се получи, но това не ни отказва. И нещата се нареждат. Мисля, че ще продължим да вървим нагоре, защото в футбола има много потенциал, има много качество, което с тренировките и най-вече с мачовете се подобрява с всеки изминал ден. Аз ви говорих за тази младост в футбола, която е. На младите им трябва време. Това е. Друго решение няма. Кюстендилци са в серия от 5 мача без поражение, а гостите вече 6 двубоя не познават вкуса на загубата. Вихрен с актив от 16 точки взема третото място в класирането, а домакините с 13 точки са на 7-ма позиция. Отборът на Вихрен също е в подем и те започнаха трудно първенството с всеки изминат двубой. Играят се по-добре и по-добре. Могат ли по някакъв начин да ви изненадат? Да не изненадат? Не. Че е матч и всичко може да се получи, така е. Но отбора на Вихрен си е с много добра организация, с доста добро финансиране, с традиция в тази група, така че се надявам да стане интересен матч. Техният треньор Надя Шенсой е един от най-опитните треньори в България, така че да се надяваме, че ние ще следим победители. Отбора готов ли е да издържи на този изгъстен цикъл, събота, сряда, събота, най-вече физически и със сигурност това ще бъде изпитание за футболистите? Да. Ще издържим физически със сигурност. Ние смея да твърда, че направихме перфектна подготовка с лагерите, с възстановяванията, с всичко, за което съм благодарен на ръководството и мисля, че няма да имаме абсолютно никакъв проблем. Наясно ли сутър със състава? Не има ли проблеми с някои от футболистите, които няма да могат да вземат участие в боя? Не, радващото е, че нямаме проблеми да чукна на дърво, всички са здрави, нямаме контузии, нямаме наказани. Мисля, че няма да имаме проблеми с комплектоването на състава. Двубоят между футболен клуб Кюстендил и Вихрен Сандански е утре от 17 часа на стадион Осогово и ще бъде предаван на живо в ефира на телевизия Запад.